Казвам се Таня Хаджи-Вълчева и съм на стаж в фирма BM Leasing. Избрах BM Leasing, защото от малко се занимавам с математика и смятам, че BM Leasing е фирма с гъвкава финансова структура и поле на дейност, което искам да продължа да се развивам. В фирмата се занимавам с финансов анализ, разглеждам счетоводни баланси и отчети за паричните потоци, както и се срещам с различни клиенти и доставчици и правя проучване на пазара. Във фирмата научих, че работата с екип и в разнообразна среда е изключително важна и е добре твоята работа да протича по различен начин. Това е най-важното за мен. Клуб Power ми даде изключително много и като част от този клуб аз се чувствам като член на едно голямо семейство, което е до мен в трудни и в добри моменти и се надявам това да продължи да е така и занапред.